Когато хан Крум надвил аварите ги питал до тук, как се докарахте от велика сила, как те и пропаднахте? Велики хане, всичко ще ти кажем, заслужаваш. С нас постана, ще узнаеш, за да не позволя на държавата ти млада, като нашата да изгни, като нашата да пострада и сама да се затрие. Страната не оставяй ти, като нас да свърши, не давай тя да се напълни с безразсъдни мърши. Каганатът на аварите замина в свят отвъден, а България поне дано пребъде. Беззаконие и хаос у нас се възцариха, от безволие като вино всички тук се опоиха. Пиячи и винари като пчели се наруиха, всички се опиха, всякакви сили се стопиха. Всеки гледа себе си, за никого не му пука. Колко струваш ти, какви жълтици имаш тука? Чий човек си ти? Колко ти ни даваш? Талант ли имаш ти? Я от тук да бягаш. Храбрите и умни ги клеветите затриха и останаха клеветници, такива дет биха продали майка си, баща си и рода си за злато и себе си даже за най-важно е не да си богато. При нас са беззакони, единият те биедат. Искаш ли да стане нещо, давай го швета. Няма вече тангра и парата е богът, и тя изпепелява ти душата като огън. Лъжа след лъжа, всеки стена, нашата богата могъща страна залиня и падна на колена, потъна, удави се в тъмнина. Един друг си мамят пак търговците безбожни, стоката фалшива с наценки невъзможни. Бандитите, кръците са приятели, съдиите, ако сте рода с богати, не ви трябва да се криете. Моралът и грешка безумна власт, цинизма ти раздорят. Идеал тук е смешна дума, нещо ще хората да сторят. Чакаме спасител, защото никой тук не смее с това време да се заеме, сам не вярва, че ще успее. Няма смисъл да се бориш, нищо няма да промениш. Всички те говореха, ела сега и не виж. За утре не мечтаем, това знаем, че са миражи. Чакаме небето да падне вързна, за не смаже. За нашите провали по-шо с Бог да ни накаже. Народът е без бъдеще, духовно е прокажен, що всеки е продажен от кагана до роба, захранен с отрова и ябова до гроба. Велики хане, всичко ти научи, не прощавай. Изволи престъпления, България защитавай. Вътрешни и външни врагове унищожавай. Закони знай много строго, ти го съблюдавай. Народът към неправдите безжалостен да стане, опазен от букварите с решимост у стомана. Гранатът на аварите замина в свят отвъд.